по някакъв начин някой влияе ли ви как да гласувате? Защото, секунда, ние сме тук, за да попитаме, да имаме ясен отговор на въпроса. Дали има контролиран вот? Това е поредната среща, четвърта поред с плановите региони в България. Те са 6 на брой. Това е четвъртата ни среща. Утре предстои пета и следващата седмица приключваме. Идеята е преди старта на предизборната кампания да сме наясно с структурите на Министерството на труда и социалната политика. Говоря за регионално изнесените структури. Вие знаете, че над 8000 човека работят в регионалните структури на Министерството на труда и социалната политика. Това, което искаме от тях, е инструментите на социалната политика по никакъв начин да не бъдат включени в предизборната кампания. Какво имам предвид? Имам предвид контролиран вот. Затова сме тук в тази социална услуга, за да можем в един добронамерен тон, в добронамерен разговор с тези, които са тук в този дом, да видим дали има условия за контролиран вот, дали през годините се е реализирал такъв вот или има свободна воля. Защото за нас е важно всички тези домове могат да бъдат подвластни на контролиран вот. Не казвам, че го правят, казвам, че могат да бъдат подвластни. Подбирам внимателно думи. На следващо място, например, при предоставянето на услугата топъл обяд, асистентка подкрепа, домашен помощник, при раздаване на хранителните пакети по линия на Европейската солидарност е възможно да има интервениране. Ние искаме да предупредим, да превентираме всички структури на Министерството на труда и социалната политика, че ще проявим нулева толерантност, ако имаме информация и доказателства за такъв тип практики. Много често през годините сме били свидетели на такива практики и това, което искаме да направим сега е да възстановим усещането за справедливост. Със сигурност няма да можем напълно, но правим първите крачки, защото за никого не е тайна, че социалната система се използва за такъв тип натиск, за контролиран вот, за корпоративен вот, ако щете, в някои от звената. На следващо място, предупредили сме нашите служители, системата на Министерството на труда и социалната политика. Ако има натиск от местна власт, от политически лидери или от когото и да било, местни авторитети, които искат да контролират през социалната система начина на гласуване на българските граждани, нека да нас сигнализират. Вече имаме първите сигнали, като приключим проверките, като приключим посещенията в регионите, ще започнем с изненадващи проверки, за да можем да превентираме контролирането на вота на българските избиратели. Българските граждани искат честен вот. Искат честен вот, който да възстанови справедливостта, да възстанови доверието в институциите, тъй като то сега в момента е на критично ниско ниво. Без доверие в институциите, без доверие в изборния процес, няма достатъчна политическа легитимност, на което и да е правителство. За да се случи това, задачата на Министерството на труда и социалната политика за първи път, нестандартна политика за нас, не превишена за нашето министерство, но ние сме задължени на базата на обстоятелства. Сигналите от ваши служители ли са, господин министър? И от наши служители има сигнали. Аз призовавам всички български граждани, които по някакъв начин имат такива сигнали, да информират, да сигнализират ръководството на Министерството на труда и социалната политика, Агенцията за социално подпомагане, Агенцията по заетостта, защото има злоупотреби и с проектите на Агенцията по заетостта. Ще включим в програми за заетост, ако гласувате по определен начин. Вече имам достатъчно конкретни сигнали, за които сме реагирали. А от потребители имате ли? Да. От потребители имате ли сигнали? Не, от потребители не. Какво естество са тези сигнали? Сигналите са, че има опити за контролиране на вот. Включително от Благоевградска област, няма да ви кажа коя е общината. Става въпрос за това, че регионален директор на дирекция социално подпомагане привиква хората, които са по член 9 от правилника за приложение на закона за социално подпомагане, социално слаби. Има и други, които са лични асистенти, домашни помощници и се дават съвети по какъв начин да се гласува. И след това се участва в предизборно събрание за номиниране на кандидат депутатски лист. Държавен служител, това е недопустимо.
Имаме сигнали и за други области, за Плевенска област, да не избравям всичките. Очаквам и български граждани. Не да създадем условия за противопоставяне между отделните партии, но искаме реални, обективни сигнали, за да изкореним веднъж завинаги това грозно явление, наречено купуване на гласове през инструменти на социалната политика. Имате ли повече доверие на вашите служители тук от Югозападния район след срещата? Или? Надяваме се да са разбрали. Всички като че ли приеха с разбиране това, което им казваме, защото ние им казваме, че ако имат натиск от когото и да било, ще бъдат защитени. Но ако си позволят да бъдат подвластни на един или друг местен авторитет, политически лидер или който и да е било, ще бъдем абсолютно безпристрастни, абсолютно безкомпромисни. Един въпрос извън тази тема. Ако може, откъде ще дойдат средствата за великденските надбавки за пенсионерите и възможно ли е да бъде за сметка на друг сектор? Не. Това не е възможно. Ние сме записали в проекта на решение на Министерски съвет, всъщност вече в решение на Министерски съвет, че тези пари са за сметка на Министерството на финансите, ги превежда тези пари на държавното обществено осигуряване, като ангажимента, който е записан в решението, е тези пари да бъдат, когато се приеме закона за бюджета на държавното обществено осигуряване, да бъдат предвидени в този закон. Тоест, драма относно финансирането няма. Трябва да ви кажа, че за да можем да стигнем до това решение, сме се спрели на анализ на първо. Министерството на финансите анализира състоянието на хазната. Знаете какво е състоянието на публичните финанси, има достатъчно сериозни проблеми. Разходите вървят, приходите не, но Законът за публичните финанси гарантира това, което е важно да отбележим, социалните плащания. В това число минимална работна заплата, линия на бедност, осъвременяването на пенсиите от 1 юли 2026 година, дори да не се приеме закона за удължителния закон, както е наречен, в момента или след малко бюджетната комисия ще заседава, за да може тези неща да бъдат предвидени. Предвидели сме и мерки по заетост, национален план за действие по заетостта, аварийни групи, т.е. подкрепата на държавата минава по няколко линии. Първата линия е по европейската солидарност, говоря за тези помощи, които Червения кръст ги раздава. Там също има условия за манипулиране на вота, вземали сме всички превентивни мерки. Казахте, че ще ги давате по-рано. Кога? Започват веднага следващата седмица, в началото на седмица започва раздаването, което е ангажимент на Червения кръст. А кога Те са трябваше да партньорска бъде? организация. А идеята в началото беше да бъдат след изборите, но ние, екипа на Министерството, решихме, че глада не може да бъде съобразен с дата на избори или с каскада от предсрочни парламентарни избори. Дай си Боже. Какви са тези Ако има пакети, господин министър? 11 вида пакети с най-продукти от първа необходимост. Не са санитарни материали, както тази през декември. Санитарните материали бяха предишното раздаване. Днес Хранителни имаше са предложение, хранителни внесено от ГЕРБ относно великденските и коледните надбавки. Дали е възможно повече да не говорим за тях и да ги решаваме всяка година, а Много могат да добър станат въпрос, за който постоянни? ви благодаря, Да. защото това е инициатива на колеги от Комисията по труда и социалната политика, от председателя на комисията. Разработен е законопроекта от Министерството на труда и социалната политика. Става въпрос за Закона за социално подпомагане, където кръга на получателите на тази подкрепа излиза извън рамките на пенсионерите и там се включват други групи, които ще бъдат включени в тази подкрепа. Тоест, веднъж за винаги предизборното и предколедно и предвеликденско наддаване на политически лидери, партии, разпределяне на публичните финанси пред асансьора и пред пленарната зала ще приключи веднъж за винаги. Кога очаквате да се приеме като закон? Ми питайте Народното събрание, ние от Министерството Тоест, той е внесен. Трудно ми е да приема, че може до края на този парламент да бъде приет законопроектът, но така или иначе той е внесен. Евентуално, дори да е внесен, няма как да влезе в действие, защото
Трябва финансова обосновка, Министерството на финансите трябва да се произнесе. Министъра на финансите каза, че се подготвя пакет от подкрепящи мерки към социално уязвимите До групи края- и към бизнес. До края Кажете на... вие какво предвиждате до края с на- оглед на Няма задълбочаващата министър, се който криза. самостоятелно. Ние сме отбор. В момента, дори в един часа днеска, министър-председателя, министъра на енергетиката, министъра на финансите заседават точно по тази мерка. В момента, в който стане ясно какво е предложението, ще бъдете информирани. Може ли да се осигури някаква помощ точно за уязвимите групи? Вижте, подкрепата не трябва да бъде единствено само за уязвимите групи, трябва да бъде първо според възможности и на второ място трябва да има достатъчно яснота за това в дългосрочен план какво се случва с близкоизточната криза от една страна и от друга страна с цените на петрола, защото забавянето, ако говорите за това, се дължи на факта, че ние имаме достатъчно сериозни резерви, които са закупени на старите цени. И всяко увеличение сега не е свързано с пазарната конъюнктура и с това, което се случва. И затова мерките са съобразени с това движение на цените. Пак повтарям, в момента, в който има пакет от мерки, ще бъде обявен не само като пакет на Социалното министерство, а и на други ведомства.